Това не е шега. Днес не е 1 април. Cartoon Network България решиха да ни направят коледен подарък и да върнат някои от старите анимации. Става въпрос за сериали, които са били любими на много от нас, но не са се излъчвали от години. Ако искате малко носталгия и да си припомните своето детство, трябва да си пуснете българския CN. Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. Everybody stay calm. Сега ще обясня точно какво ще връщат и кога, като анализа ще го оставим за някой друг път. Нека да започваме. Цялата работа се случва, тъй като Cartoon Network пускат сутрешен коледен блок със специалните коледни и зимни епизоди на анимациите си през декември. И тъй като 5 сериала, които обичайно въртят, нямат толкова много коледни епизоди, са решили да ни изненадат и да върнат празничните серии и на някои по-стари поредици. Става въпрос за Парк Шоу, Време за приключения, Чичо дядко, Ние мечоците и други. Като сега ще ги изброя като дати и часове, но първо трябва да знаете две главни неща. Първо, ще се излъчат само коледни или поне зимни тематични епизоди. Тези анимации не се връщат за постоянно, както са на други места по света, ами само определени техни епизоди ще видят ефир за не повече от час. Не очаквайте целодневна цялостна промяна на програмата и посоката на развитие на Cartoon Network, нищо такова. Просто ако имате голяма носталгия за филмчетата от предишната ера и се свободен точно когато се случва този блок, предполагам, че ще успее да ви зарадва. И второ, много важно да уточня, това ще се случва само сега. От края на месеца изглежда, че програмата на CN ще се върне към предишното си плачевно състояние, даже и по-зле от него, и това най-вероятно ще продължи през януари. След този месец ще излъчват само 4-5 сериала, ама наистина. 24 часа, 4 сериала. Най-бедната програма в историята на бедните програми. Ако искате да гледате Време за приключения и Парк Шоу по телевизията, трябва сега да го направите. Въпреки че и за Хелуин имаха подобен евент с Clarence, нищо не гарантира, че някога пак ще ги връщат. Така че Memento Mori, Carpe Diem или там каквото се казваше. Запишете си часовете, които сега ще кажа, и ако сте свободни тогава, насторете им се подобаващо. Блокът ще се излъчва събота и неделя от 9:20 до 11:40 и не само, като около Коледа от 23 до 26 ще бъде всеки ден. Освен това, до 16 декември всички епизоди от блока ще бъдат налични в платформата Max. Утре, на 7, в събота, ще са обичайните неща, като се връщат само шантави рисунки мисунки и пълна драма рама. Ако харесвате тези двете, супер за вас, но не им обръщам толкова много внимание, тъй като до съвсем скоро се излъчваха. В неделя обаче блокът ще започне с епизоди на Чичо дядко и ще продължи с Парк Шоу. Нещо, което не съм си представил, че ще видя в българската програма. Освен това, Скуби-Ду и Виж кой друг също се завръща, което често казвано ми изненада приятно. Не става въпрос за спокойно Скуби-Ду, този с модернизирания арт стил, а за по-добрия според мен сериал от 2019. Другата събота пък, за съжаление рано сутринта, се завръща Време за приключения с може би един от най-добрите коледни епизоди някога. Още по-рано от него дори се завръщат и мечоците. А на следващия ден, 15, ще видим и спокойно Скуби-Ду, за който говорих преди малко. Само един епизод обаче. На 21 отново имаме интересна програма, като ще дава Чичо дядко, Ябълко и Луки и един коледен Скуби-Ду филм или по-скоро спешъл, който не съм гледал. Как им хрумва да правят премиера на нещо такова в 10:20 сутринта не знам, но не искам сега да хейтя. На 22 от 10:25 ще започне отново пращата серия на Фин и Джейк, а от 11:20 пак Парк Шоу. На бъдни вечер и на самата Коледа това отново ще се повтори в съответно ето тази последователност. Можете да си снимате екрана или да се абонирате, тъй като ще ги кача тези неща и в общност. Блокът приключва на 26, като последното нещо, което ще видим от него, ще бъде епизода Целувка в новогодишната нощ на Парк Шоу. Малко са подранили с 5 дена, но карай. Ако искате да разберете повече за всеки специален епизод от този коледен блок, можете да погледнете сайта на CNBG Fans, който е cnbgfans.parcheta.com. Когато нещо се случи с българския Cartoon Network, те винаги ще бъдат първите, които ще го съобщят. В статията им за този коледен блок детайлно са изредили всички анимации, които се завръщат, кога и с кои епизоди.
като са дали синопсис на всеки от тях. Имат и готина Facebook страничка и Instagram профил, където освен важни новини, пускат и забавни мимчета. Последвайте ги, ако още не сте. Ако това видео ви е харесало, можете да се абонирате за канала и да оставите някой коментар какво от този блог ви се струва най-интересно. Можете да влезете в Discord сервера, за да коментирате неща като това с над 1000 други CM фенове. До скоро! Само да допълня, че миналата година, може би и по-миналите няколко години, Cartoon Network в България нямаше никаква коледна програма. Не само, че не връщаха класики, просто нямаше нищо специално за Коледа. Така че, той да се оплаквам понякога, тъй като по света, в други държави, в други региони на света, нещата са много по-добре, но истината е, че в сравнение с това, което е било само преди година, и тук положението е много добре. Така че ако тези епизоди, които са в блока ви са интересни, искате да видите Време за приключения, Парк Шоу, Чичо дядко, Ябълко и Луки и така нататък, ева, че го правят, можете да го гледате. И да, отново да благодаря на CMBG Fans, без които това видео ще да бъде напълно невъзможно.